Какво ще постигнеш това? По-добре ли се почувстваш? Единственото, което искаме е справедливост. Няма справедливост. Аз поне се опитам да правя нещо. Как? Като застреляш Джаро. Какви бяха доводите да спрат твоето дело? Неизбежна самоотбрана. А като спреш човека, който се готви да взриви самолет с 2 души на борда, това какво е? Убийство. Не виждам разлика. Ти ако се чувстваш толкова невинен, що дойде тук? Мислиш, че ме разбереш. И че ще простя. На себе си прости ли? Нали знаеш? Няма лоши ученици. Няма лоши учители. Сега те пускам. Ти сам ще решиш как и с кого ще продължиш. Ако отидеш при Йо, обещавам ти, ще гоня до дупка. За всичко, което направиш от тук нататък. Може ли да поговорим? Каквото имало сме си казали. Казахме си само глупости, не си казахме най-важното. Виж, ако не опитаме, ще съжаляваме цял живот, повярвай. Няма какво да опитваме. Каквото има да се случи, се е случило. Ами ако ти кажа, че съм готов да зарежа всичко. Аз няма да ти повярвам. Заради досието ми? Или защото ме познаваш? Виж, наистина бих искал да мога да те заведа някъде, където да започнем от начало, на чисто. Да, права си, смешно е това. Няма как да стане тук. Виж какво... Имам нормален живот, имам професия, градя кариера. Защо да зарязвам всичко? Градиш кариера. Полицията. Ти сериозна ли си? Искаш ли да ти обясня нещо за полицията? Точно за 2 години системата ще те смачка, без да разбереш как. Ще те вкарат в такива схеми, че ще се завие свят. И тогава, искаш, не искаш, и ти ще станеш част от организираната престъпност. Не разбирам какво ми говориш. Не разбираш ли? Искаш ли да ти дам пример? Кой мисли, че уволни Мартин? Ти ли? Не, ние го уволнихме. Шефът ти Бенишев го уволни, защото шефът ти Бенишев работи за нас. Чудиш ли се? Не вярваш? Това е истината. А ти продължавай да правиш кариера в полицията. Пожелавам ти успех. Какво се опитваш да ми кажеш? Обяснявам ти се в любов. Май нещо не ми се получава. Виж, предложението ми е сериозно. Ако решиш да тръгнеш, не знаеш къде ме намериш. Ако не, ще чакам някой ден да ми изпратиш посовка. За това успокоение ще ти кажа, че Доротея Тързийска ще внесе в прокуратурата сигнал срещу Попов. Той повече няма да ни се бърка в работата. И ти гарантираш? Понякога ми се струва, че не знаеш точно с кой говориш. Айде, почвай, че ще убедиш готвача.
Благодаря ти, че дойда. Какво става? Трябва да ми помогнеш, моля. За всичко беше прав. Ужасно затънах. И не ме пускат да си тръгна. Спокойно. Карат ме да повдигна обвинение срещу теб. Дадоха ми документи. Какви документи? Аз не съм бил на работа толкова време. Фалшиви. За прикриване на доказателства за сводничество на непълнолетни, за изнудване са. Не знам дали някога ще можеш да ми простиш, че взех този пост. Всички правим грешки. Въпросът е дали може да си го признаем. Кажи ми, моля те, какво да направя? Можеш да направиш само едно. Да кажеш истината. Какво има пак? Просто искам честно да ми отговориш на един въпрос. Що се върна при Иво? Знаеш го какъв е. По-добре от мене го познаваш. Аз мога да те питам същото нещо. Ти защо си сиво? Заета съм, трябва да си ходиш. Няма да си ходя. Преди да ми дадеш отговор. Но поне това заслужавам. За всичко, което направих за теб. Какво си направил? Здравей, Ян. Господин главен комисар. Не ти прекъсвам работата. Не. Трябва да говоря нещо с теб. Не съм ме. Танева, доволен съм много от теб. Смисъл? Целенасочена и наблюдателна си. Не се подаваш на излишни емоции. Информацията ти за Мартин беше предупреждение. Трябваше да го наблюдаваме, не да го оставим. Ти предсказваш, че ще направи нещо радикално. Познаш колегите си по-добре от всички. Точно за това имам нужда от теб. Какво имате предвид? Трябва ми специален човек, който да бъде едновременно дискретен, наблюдателен и да може да му си има доверие. Този човек си ти. Искам да ми докладваш какво става в екипа, какви действия се предприемат, срещу кого. И не е нужно Озарев да знае. Имате ли предвид конкретни имена, с които да внимаваме? Аз мисля, че ме разбра. Има хора, които са важни за нас и които не искам да стряскаме с излишен шум. Спонсори на МВР. Сигурен бях, че не съм се излъгал с теб. Аз мисля, че те чака една много добра кариера при нас. Да. Ще докладвам всичко.
заминем. Много бързо реши. Станало ли е нещо? Да речем, че няма да правя кариера в полицията. Защо? Може би си прав относно системата. Вече си разбрал. Какво? Виж, това е най-безразсъдното нещо, което съм правила в живота си. Затова моля те, спри с въпросите, защото много лесно мога да се откажа. Спирам. Само не се отказва. Не се отказва. Има ли изобщо някакъв план? Естествено, че има. Плана е да направим планове. Аз не съм добра в това. Кажи ми, какво ще правим, какво ще работим, как ще печелим пари? Уругвай. Как ти се случи? Ще науча да танцуваш танго. Но преди това трябва да съм сигурна, че няма да избягам с престъпник. Погледни ме. Виж ме. Погледни ме. Приключи се. С това е свършено. Минало. Обещавам ти. Трябва най-напред да уведомим Бенишев. Бенишев е с тях. Откъде знаеш? Чух някои неща. Това ще се обърнем директно към главния прокурор и главния секретар на МВР. Нали знаеш, че след всичко това с кариерата ти е свършено? Колко пристига какаото? Към 2. Трябва веднага да се разтовари. Значи бусовете са там вече. Би трябвало. Сандов го движи. Ало, господин Сандов. Тук сме в трепетно очакване. Що се закъснява? Съжалявам, имате грешка. Какво? Ало? Грешка съм имал, вика. Остава, бе. Кол? Какви са ние двамата там? За първи път ги виждам. Не са ги пипнали. Къде ти колата? Към булеварда. Тръгвам. Се дръжа. Полиция! Всички да станат по места! Закъсете съведението!
Останали са в чантата. Бати тъпата патка! Слизай! Откраднаха ми колата, на НДК съм. Чакай малко. Откраднаха ми колата, двама бяха с пистолет, тръгнаха натам. Каква е колата? Антара. Към застраховката има опции за GPS локализация. Отлично. Свържи се с колегите от Центъра за наблюдение и локализирайте. Търсим кола. Казвай номер. СА 2825 ТР. Колеги, издирваме колата с номер. София Айтос 2825, Търговище, Разград. Да, излезе. Движи се в посока Лозенец. Колата спря на улица Червена стена. Пред номер 28. Улица Червена стена. Офиса на Андонов. Тръгваме! Претърсете всичко. Вижте, аз нямах никаква представа какво прави Иво Андонов зад гърба ми и ако не бяхте вие и медиите, никога нямаше да го разбера. Именно. За това съм тук. За да ви помогна да изпълня гражданския си дълг. Интересно. А вие какво искате в замяна, за да изпълните граждански си дълг? Нищо. Само да ми бъде снета всяка наказателна отговорност, която може да възникне. Всъщност вие с какво разполагате също, Иво Андонов? Мога да ви дам всичко. Документи, договори, имена, партньори и цялата информация, която имам за бизнеса. Тук е идеално. Това ти е новият телефон. Звъниш само на мене, на никой друг. Много бързо, бе. ГД Боб са започнали акция Хамелеон. Страшно оригинал. Пуснат съм за национално издирване. Избягал от арест в неизвестност. Пишат за бизнеса, за Сашо няма една дума. Това е странно. Той ме изпял всичко. Какво правим сега? Заминаваме веднага. Сменя ли си? Знаеш. Трябва ни чиста кола, спешно. I know it's unexpected. I need the rest of the money in advance. What do you mean sent? To who? Мистер Джарова. Нещо не си изпълняваш уговорките. Не. Уговорката беше, когато последната пратка стигне до Италия, да си получиш парите.
Само, че тя още не е пристигнала. И как да стане? Не знам. Измисли нещо. А малко ми е трудно да ти помагам, когато всяко ченге в България има заповед да издирва този приятел. Тогава няма да си получиш хонорар. Може би има начин да се отвори прозорец. Само, че... Колко? Двойно. В офшорната сметка. Обстоятелствата са извънредни и усилието е по-голямо. Да не си се загубил часовника. Попов се върна в ГДБОП и всичко е много по-трудно. Предлагам от тук нататък да не се виждаме и чуваме повече. С удоволствие. Най-вероятно ще се опита да мине през кулата. Искам наши екипи по всички КПБ. Ще се обадя. И вземете разрешително от главния секретар за патрули по обиколните пътища. Той надали е. Не ми обяснявай надали. За първи път се варихме, че от ГДБОП непрекъснато тече. Затова сега искам наши хора на всякакъв коза петък. Свърших и секретарската работа. На някой да му направи кафе, да ти пусна мейл, да ти изпринтя нещо. Това ли си имената? Да, това са всички, на които имаме данните и са общували с Иван Андонов през последните 3 месеца. Браво. Пускайте искане за подслушване на телефонните им номера. Това знаеш колко разрешителни са, има да ги подписват до Великден. Сега нали нямаме пратите за разрешителните. Дайте да свърши нещо полезно, а? Щом настояваш. Състоя в отивате на Калотина и следите потока от коли. Ако забележите нещо съмнително, докладвате веднага. С коя кола да тръгнем? Целият наличен ресурс ни трябва тук. Ще отидете с служебния бус на колегите от Гранична. Добре, не съм казал нищо. Айде. Случайно се сетих, че ще имате нужда от помощ за багажа. Не те чувам. Къде са ми парите? В Швейцария са. А? В Швейцария. Прибрана като татко си, а? Швейцария. Значи ще отидем до Швейцария да си ми ги дадеш лично. Къде беше? На лов за курви. И? Хвана ли нещо? Ти как мислиш? Точно преди да изчезне с парите ми. Бяхте ли партньори? С това парцал ли? Доста ме беше фанала за топките, ама свърши вече. Само ще я закараме до Швейцария да си прибереме парите. После? После чао бомбина. Спокойно, още не те издирват. Давай да се махам от тук. Кога? Утре. Парим колата и за 20 минути сме в Сърбия. Всичко ми идва толкова бързо. Виж. Обещах ти нещо и ще го изпълня. Вярваш ли? Вярвам ти. Ако ти писна, винаги мога да се върнеш и да кажеш, че съм те отвлякал. Мерси, че го каза. Тръгвам. Утре в 10. Какво викаш? Вашите шефове не плащат извънреден труд, а? При вас не е ли така?
Абе, и при нас е така, ама не поне бачкаме денонощно. Аз затова се оставям на дребните удоволствия. Отсреща е Сърбия, веднага след КПП-то има невероятна сръбска скара. То плескавици, то ощипци, вешалица. Абе, чудо! За уикенда цяла България се изнася там. Значи сега, както не сме обядвали, изпушим по една цигарка, а? Така се надядох, че ще се пръсна. Абе, откъде е този автобус? Идея си нямам. В последния момент ни препоръках в него. Тъй кашо ни поема. Що бе, какво? Отваряй, че може ще не страшен гаф сега. Кой е това? Не знам, така са ми го дали. Аз ще ти кажа какво е това. Това е италианска мода, селваджо. Пробвал съм я лично. Да. Не ме интересува какво пишат в интернет. Провеждаме акция в момента. Няма време за никакви пресконференции. Поладели сме. Чакай малко. Да. Полицейски бус. Сигурен ли си? Добре, ще проверя гаража. Какво става? Ризите на Иво с кокаина са в бус на Калотина, пълен с полицаи. Моля? Искам веднага да провериш откъде се взел този бус. Как е минал границата и още какво правят нашите хора там? Добре, отивам веднага. Не чуваш ли? Иска да яде. Абе, и аз искам много неща, ама... Ето, с краси. Благодаря. Опитай се да поспиш малко. Много е глезиш, бей. Иво каза, че го изклатила яко. Ти Иво ли си? Иво ни каза да я пазим, не да я тормозим. Какъв ти проблема, бей? Моите проблеми свършиха. Утре си взимам кинтите и не искам да ви виждам повече. Това е колегата Ценев, шефа на сервиза ни. Той ще ти обясни. В последния момент получих заповед да ползвам този автобус. И аз съм изненадан. Обаче го смених. Кой е той, който издава заповеди в последния момент? Бенишев. Лично? Да. Не съм вярвал, че нещата могат да се сринат така изведнъж. Ама нищо, сега се измъкваме и почвам от начало. Само тримата. Аз, ти и Ерол. В Швейцария ни чака пара. Аз няма да дойда, брат. Какво ще правиш? Започвам на чисто. Пак ли, бе, Кука?
Не е това. Не ме разбираш. Аз бях до тук. Това нещо колко пъти съм го чувал. След един месец, че се върнеш. Човек не може да избяга от себе си. Какво значи ти ме предаваш, така ли? Аз никога няма да те предам, братле. Добре, една последна услуга. Каза. Трябват ми документи. Какво сега и това ли ще ми откажеш? Окей. Имаш ги. Утре. Обещавам. Зарев, кажи. Наш човек от контингента, квартален дилър, първо случайно е засякал Иво Андонов, а по-късно, пак случайно, е засякал Росен Гацов във фондови жилища. Очевидно Андонов се крие някъде там. Съберете екипи и отцепете района. Ако нищо не излезе там, разширяваме периметър и така, докато не го хванем. Той път няма да се измъкне. Действайте! Разбрах. Вече разбихме огромна престъпна мрежа от хора, свързани с международен канал за наркотици. Има ли замесени държавни служители и на какво ниво са те в йерархията? Има, да. Замесени са влиятелни хора от бизнеса, служители на прокуратурата и, за съжаление, висши полицаи. Кажете им, Ана. Каналът е ръководен от известния на всички Иво Андонов. Негов съдружник е бил бизнесменът Александър Сандов. Сандов се опита да сключи споразумение с нас, което, както сами разбирате, е невъзможно. Разработката е плод на няколко години усилия и неуморна работа и доказателствата ни са неоспорими. Искам да съобщя на господин Иво Андонов, че е въпрос на време да бъде заловен. А откъде знаете, че е в България? Дайте подробности. Знаем. Имам кос. Толкова за сега стига. Къв кос имаш ти, бе? Къв кос има тоя, бе? Аз съм раздал картите. Кос има той. Трябваше съм заминал още отдавна. Тук нищо няма да ми липсва. Тук са само перуки, вафли и курви. Опашка някаква? Не, дойдох с метро. Там всичко окей? Да. Не си импровизирал. Не, близнака ми спира всички идеи. Много негативен човек. Се. Понеже работиш добре, искам да ти направя едно специално предложение. Искаш да направиш дубъл? Зависи. Да вземеш и на близнака парите. За целта, като дойда да ви плащам, близнака трябва да е студен. Окей. Човек трябва да си довършва работата, иначе не е сериозно. Ще наречем овации. О, секс бог. Браво. Браво. Много добре, Слав. Да.
Добре. Според мен Андонов е офейкал, да знаеш. И го чакаме на празно. Нашия дилър е засякал онен странния Рони. В същия район. Значи със сигурност се крие някъде в този район. И сега, ако не го хванем, просто за нищо не ставаме. Ако успеем, ще го вкарам до живот. За първи път имаме всичко. Никога преди това не се е случвало. Имаме доказателства, имаме свидетели. И на който му се спи, да отива да става пазач на паркинг. Аз ще направя всичко. Ще изтрова целия град. Ще го вкарам в затвора. Иначе всичко е било на празно. Иначе Мартин, Нешев, Манолов и Киров са си отишли на празно. Имаме ли кола? Имаме. Това е. На финала ще се види кой колко струва. Тия, дето ме предалоха, се объркаха жестоко. Сега ще го получат всичките, казвам ти. За ние ме яд, с ние можеше да е различно. Ти какво би направил? Ако си обичал, правил си всичко за нея. И накрая тя ти го начука. Не знам, аз затова никой не обичам. Както и да се оправят. Преобичаме си и тръгваме веднага. Трябва да вземем Тоджарова. Имам лошо предчувствие. Това депо тук. Някой провери ли го? Там няма нищо, освен стари изтърбушени вагони. И каквото? Искам пълна информация за това място, докато пътуваме натам. Да, Тодоров. Шефе, няма да повярваш. Това депо е било на БДЖ-то до преди 2 месеца. Тогава е проведен търг и познай кой го е спечелил. Специално регистрирана фирма за целта. Собственик по документи е Ния Тоджарова. Браво, Тодоров! Е, там, в предпоследния вагон, имаше светлини с нощи. То цигани, наркомани. И мен ме е страх да хода да ги гоня, понеже за някакви си 450 лева не си струва да рискувам. Искам тройно повече патрули. По всички изходи на града. Веднага. Избирай нещо с обличи. Дай бързо. Защо? Много си досадна, бе. Къде е Иво? Имаш 5 минути, казах ти, обличи се веднага.
Вения, бе? Не знам. Някой му удари, не знам какво стана. Въздейкаш се. Не, бе. Съжалявам. Дай ми 2 часа, ще намеря. Извинявай. Няма нищо. Все притеснявай, случват се такива неща. Не си падаш по анатомията. Знаеш точно колко ти остава. Ще спра за малко. Туалет. Окей, брат, мерси. Колко те каза, че човека с документите ще ни чака преди Калотин. Като минем границата, ще се сменим аз да карам, защото не искам да спирам. Окей. Спай, брат. Пази се. Она се държи като говедо. Е, това е. Да ходиш при нея като джентълмен. Ево, момчета. Едно момиче да е влизало тук. Русо или черно? Кестенял.